Добър ден на всички любители пчелари, които се занимават с овощарство. Днес ще покажа моя начин на присаждане. Дойде време за присаждане. Днес е деня, в който вече има обилна мъзга. Може да се присажда. Отрязваме дървото, което ще присаждаме. Правим от тук един разрез и показваме калема, като половината го изрязваме до сърцевината, а от другата страна махаме само люспата, да остане зеленото. И присаждаме без да цепиме подложката, като по този начин по-малко боледува присадката. Присаждаме го на кози крак, се казва. Много добър метод, много бързо расте калема, избива. Единственият недостатък това е недостатък, че при пускане на ластар от 1 метър може лесно да се откърши от вятър, от силен вятър, и затова винаги, когато тръгне калема, се прави колче и се връзва, за да може да стане устойчиво, и на втората година вече колчето се маха. Това е моят начин на присаждане. Показали съм и бързо става. Научил съм го. Много обичам да присаждам круши, защото много лесно се прихващат. Общо взето е това. И сега може да снимаш къде беше от другата страна. Миналогодишното присаждане е тази, до нея съм хванал. Това е калем на 3 години, а зад тебе младото е там, снимай с синята колчето. Това е на 3 години калем. Миналата година почна плод. Това там с синя конец, колчето дето е от миналата година. Ходи, покажи да виж как е станал за 1 година, да се види колко е пораснал.